Уважаеми господин кмете, уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми заместник министри, уважаема госпожо областен управител, уважаеми професор Михайлов и всички вие представители на бизнеса, уважаеми народни представители, уважаеми представители на изпълнителната власт, уважаеми представители на кметската власт, кметове, общински съветници, уважаеми представители на университетите, уважаеми колеги, добре дошли на 20-та поред среща от голямата кампания «Да на българската икономика». Конкретните цели в кампанията «Да на българската икономика» е от една страна среща между бизнеса и кметската власт, а от друга страна между изпълнителната и законодателната власт, така че да се решават основните проблеми на общините, разбира се, с посредничеството на нас, медиите. Като, разбира се, голямата стратегическа задача на кампанията «Да на българската икономика» е в това наистина впечатляващите макроикономически резултати, които сега, към днешна дата, към края на ноември, се изразяват в 4% ръст на икономиката, над 2 милиарда и половина бюджетен излишък, под 6% безработица, 1060 лева средна работна заплата, ниски данъци, а в последните два дни и оценка на рейтинговите агенции и Fitch и Standard & Poor's, които върнаха страната в инвестиционния кредитен рейтинг. Та всъщност как тези действително добри, положителни макроекономически показатели да могат да се трансферират в добри икономически показатели за отделните райони. Днескашната среща, която е инвестиционна дестинация Стара Загора, е изключително важна и много навременна, предвид факта, че само преди няколко дни Института за пазарна икономика излезе с данните, които показват, че заедно с София, другите райони, региони, които са с най-добрите икономически данни, това са Стара Загора, Габрово, Варна и Русе. В този смисъл днескашната ни среща има основна цел и тя е бизнеса и общината, които имат нужда от подкрепата от изпълнителната власт, от законодателната власт и от нас, от медиите, за довършване на амбициозния проект за индустриалната зона на града. Бих казала, че всички ние в България сме изключително респектирани от старозагорци, от два старозагорци. Може би защото Стара Загора е един от най-древните градове, не само в България, но и в Европа, с ясна история още до преди 7-то хилядолетие, преди новата ера, но и с факта, че Стара Загора притежава нещо много ценно за нас, българите. В Стара Загора вие винаги сте успявали да и в най-тежките моменти, и когато града е бил неколкократно разрушен, унищожен, да се вземете в ръце и да покажете още по-добри резултати. Нещо, което като самочувствие на нас, всички българите, ни е изключително важно. Казват, че това е така, защото за вас в Стара Загора тече кръвта на древните тракийски царе, които не са скланяли глава никому. Ние, журналистите от Вестник Стандарт, днеска правим тази дискусия отново с една вдигната в глава, защото до сега в Стара Загора сме идвали на две дискусии, които смятам, че са били достатъчно резултатни. Първата беше преди 10 години, когато точно на наша дискусия бе огласено отпускането на заема от Европейската банка за възстановяване и развитие, което всъщност реши въпроса с кризата за водата. Другата дискусия беше преди 2 години, когато заедно с кмета Тодоров направихме, на който тогавашният министър на регионалното развитие Лиляна Павлова обяви за първи път новия промените в закона за публично-частно партньорство и най-вече свързани с строителството и водния сектор. Днескашната тема, както казах, е свързана с индустриалната зона и тя си има също обяснение защо ние я правиме. Вестник Стандарт е бил винаги в основата на правенето на регионални икономически зони в страната. Заедно с Икономическото министерство бяхме при стартирането на икономическата зона в Видин. Заедно направихме и стартирането на икономическата зона в Бургас. А преди една година
Всъщност на наша дискусия бе поискано и разширяване на икономическата зона при село Равнец, което беше и взето като решение на Министерския съвет буквално пред няколко месеца. Заедно с Икономическото министерство започнахме стартирането на зоната в Благоевград, в Кърджали и днеска всъщност сме тук в Стара Загора. Надявам се, че тази дискусия ще бъде резултатна, тъй като самата кампания на Дана Борската икономика има своите добри резултати. На нашите мероприятия до този момент изпълнителната власт се поела 77 ангажимента, 61 от които в момента вече са изпълнени, останалите около 10-12 са в процес на изпълнение до края на годината. Както казах, днескашната тема си има своята предистория, затова и ние ще започнем от там, докъдето в последните седмици са приключили разговорите. След малко, разбира се, ще дам думата на кмета Живко Тодоров, който ще представи изцяло проекта, но преди това исках да ви представя и нашите гости. За съжаление, министър Караниколов в последния момент се наложи да отиде в друго събитие, затова на негово място сме поканили заместник министър на икономиката Лъчезар Борисов, който е човека, който през цялото време заедно с министър Караниколов участваше в преговорите, така че от него очакваме и конкретни ангажименти, които държавата ще поеме в тази посока. Даваме си сметка обаче, че и създаването на тази индустриална зона няма да реши проблемите с инвестициите на Стара Загора, защото е въпросът и работната сила и пазара на труда, който в момента страда, така както и в всичките райони. Малко по-късно ще чуваме и конкретните данни за това какво е състоянието на безработицата и конкретните цифри от човека, който години наред се занимава с пазара за труда и според мен един от хората, който най-много разбира и наистина ще ви бъде най-полезен. Това е заместник министъра на труда и социалната политика Зорница Русинова. По отношение на това какво трябва да бъде създадено като кадри, които да могат да съответстват на бизнеса, сме поканили Мария Тодорова, която е човекът, който ние бизнеса, казвам го в рамките на това, че Стандарт също е член на работодателската организация КРИП, пожелахме Министерството на икономиката да създаде специално орган, който да бъде като професионално образование дирекция, която от своя страна да поддържа връзките с бизнеса. Това е Мария Тодорова. Госпожо Тодорова, ако може просто да станете, за да се представите, на който предполагам, че ще има конкретно въпроси за паралелките и за начина на сформиране на държавния прием, който буквално до края на годината трябва да се направи. За мен е чест, че има толкова и участници в рамките на народни представители. За мен е чест, че новия заместник-председател на Народното събрание Емил Христов е също с нас. Като бив шеф на Общинския съвет на Стара Загора, съм сигурна, че той в двояко качество ще се включи в днешната дискусия. Освен това, благодаря и на господин Манов за това, че е тук сред нас. Благодаря също така и на народния представител от ДПС Халил Летифов за това, че също е сред нас. Чакаме всеки един момент да дойде сред нас и шефа на Агенцията за инвестициите, защото той пък ще отговаря за конкретни въпроси, Стамен Янев, от това какви нови инвестиции биха могли да се направят в подкрепа на бизнеса. Благодаря за участието и на бизнеса. Благодаря на професор Николай Михайлов, като председател на съвета на директорите на Trace Holding, като председател на транспортна инфраструктура и на още няколко предприятия, добре познат в Стара Загора, като един от основните инвеститори тук. Благодаря за това, че си промени програмата за дойде нашата дискусия, както и на всички вас и шефове и членове на двете работодателски организации тук в града. Благодаря и на вас, медиите, за това, че сте с нас, както и най-вече на Канал 3 и К2, които са наши основни медийни партньори в нашата инициатива Дана българската икономика. Нашата среща ще продължи около 2 часа. Наистина ви приканвам да имате кратки изказвания, защото има достатъчно хора, които предварително са се записали за такова. И преди всичко ми позволете да дам думата на нашия домакин на днешната среща, кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Заповядайте. Благодаря ви, госпожо Бузукова, за това, че Стара Загора отново е домакин на една от дискусиите, които се организират във връзка с развитието на българската икономика. Преди няколко месеца с старозагорския бизнес стартирахме една много добра инициатива по изграждане на индустриална зона Загоре. Идеята на тази индустриална зона Загоре
е да разшири развитието на бизнеса в Стара Загора, да се привлекат нови инвеститори, които да получат добри терени с добра инфраструктура, с възможност за развитие и с най-малко административни пречки, които всъщност ще бъдат преодолени благодарение на това, че и администрацията тръгна да се развива в тази посока и да премахва някои документи, които се изискват за получаване на съответните разрешения. И от друга страна да осигурим бърза писта на тези хора, които ще инвестират в бъдеща индустриална зона. С консултантите, които работим, и с Агенцията за регионално икономическо развитие, съвместно с бизнеса, стигнахме до следните изводи в анализа, който беше направен за Стара Загора. Че опита от Пловдив по изграждане на индустриална зона, която знаете, че привлече много инвеститори, създаде много нови работни места, трябва да се използва и естественото продължение на тази индустриална зона е в посока към Стара Загора. Тъй като виждате, че там вече се задъхва индустриалната зона, не може да поеме повече инвеститори, а и няма толкова кадри, които могат да бъдат ангажирани вече в различните сектори. Така че ние естествено предложихме общинските терени, които са около 110 декара и се намират в непосредствена близост до града. Това е точно на околовръстния път, бившото опитно поле, което е най-подходящо като анализ и от консултантите, което беше посочено. Затова на последната сесия на Общинския съвет беше решено тази земя да бъде включена в бъдещото дружество. Междувременно с министъра на икономиката и в предходните ни срещи коментирахме възможността държавата да се включи в изграждането на тази индустриална зона, като държавата се включи с парична вноска, която да съответства на апортната вноска на общината за изграждане на необходимата инфраструктура в самата индустриална зона. Това е по подобие на модела, по който е изградена индустриалната зона в Бургас в момента и на база на съвместните усилия ще могат да бъдат предложени едни атрактивни терени. Като целта на бъдещото дружество е не да спечели от реализацията на тези терени, а ефектът да бъде многопосочен, да могат да бъдат осигурени работни места, привлечени инвеститори и Стара Загора със своя потенциал, а той не е само потенциала на нашия град, а разбира се потенциала на околните градове. Знаете, че Казанлък е съвсем близо, а Казанлък е най-големия град, който не е областен. Димитровград е близо, Хасково, разбира се, Ямбол, Сливен, Нова Загора, са съвсем близо до Стара Загора. Ние сме гледали около 40 минути така да е разстоянието между Стара Загора и бъдещите градове, които могат да бъдат привлечени кадри от тях. Така че смятаме, че тази индустриална зона ще даде едно ново развитие на града ни и ще търсим всякакви начини за нейната реклама, реализация и осъществяване на този проект. Аз искам да благодаря на бизнеса, тъй като те изключително активно се включиха и не само като дискусия, но и са готови да се включат и с лично участие в тази индустриална зона. Нещо, което е много добре и това може дори в бъдеще да се превърне в един много различен и нов модел на развитие на индустриална зона, в която участват общините, общината всъщност, държавата, и съответно бизнеса също би могъл да се включи в тази индустриална зона. Съчетавайки интересите на всички, смятам, че ефектът би могъл да бъде само положителен за града ни и да реализираме крайната цел, а именно привличане на нови инвеститори в Стара Загора. Аз мисля, че това е съвсем реално, тъй като Стара Загора има потенциал, има кадри, има хора, които са способни да участват в едно бъдещо производство. Профила на бъдещите инвеститори там също сме го уточнили. Ние не търсим създаване на голям наброй работни места, които да са неквалифицирани. Знаете, че в момента в България има много такива инвеститори. Ние търсим инвеститор с висока добавена стойност на производството, с
така по-високи заплати и съответно с квалифицирана работна ръка. Това е профила, който Стара Загора може да предложи и който считаме, че е полезен за региона. Затова ние ще участваме активно в дискусията, бизнеса също, вярвам и хората от града ни и вече имаме конкретни стъпки, които са предприети в тази посока. Що се отнася после до кадрите, там също има много какво да се каже. Виждате, че последните години липсата на кадри става все по-осезаема и нашата съвместна работа между правителство, общините и бизнеса, разбира се, защото бизнеса не трябва да бяга от своя ангажимент също в създаването на работна ръка и кадри, които да са подходящи за реализацията. Тук е и ръководството на Тракийския университет, от които също очакваме съвместни действия, за да имаме подготвени млади хора, които да работят в съответните сектори. Мисля, че това е следващата ни задача, да направим така, че Стара Загора да има подготвени, добре професионално млади хора, които да участват в развитието на тези индустриални зони, на бизнеса като цяло и разкриването на нови работни места. Защото без тях не можем да говорим за развитие на икономиката. С това ще приключа на този етап, като едно начало на нашата дискусия. Още веднъж ви благодаря и вярвам, че всички участници тук ще дадат своите добри предложения, които заедно после да реализираме и да постигнем добър ефект за хората. Благодаря. Благодаря, господин кмете. В списъка на народните представители пропуснах да кажа господин Радослав Танев. Благодаря ви, че и вие сте тук, така че имаме достатъчно много хора, които биха могли да вземат отношение по и законовите рамки, които биха могли да бъдат променени. Но описването на проекта от кмета е ясно. То остава да чуем и другите страни. Разбира се, с най-голям интерес предполагам, че иска да чуете какво е мнението на Министерството на икономиката. Господин Борисов, склонни ли сте да подкрепите тази индустриална зона и не само идейно, но и финансово? Заповедайте. Благодаря ви. Тъй като вие започнахте с малко макроикономически данни, аз ще си позволя да продължа с тях и накрая да кажа и за проекта. Ще започна с глобалните тенденции. Вие сама споменахте, госпожо Бозукова, че доста добри макроикономически данни в момента се наблюдават в България. Наистина има една добра глобална тенденция. Глобалната икономика върви, европейската икономика върви, но на фона на това България се оказва един от лидерите по макроикономически показатели, по финансова стабилност. Четвърто място по брутен вътрешен продукт по линия на растежа му. В челната четворка по финансова стабилност, по ръст на експорт. Какви са другите глобални тенденции? Една от големите глобални тенденции е, че в момента бизнеса в Европа има нужда от дестинации като България и се наблюдава една тенденция за преместване на бизнес операции и промишлени операции от запад на изток. Може би и тази тенденция се задълбочава и на територията на България. Както виждате вече, като инвестиционна дестинация не говорим само за София, минаваме през Пловдив и този процес продължава още на изток. И в момента в центъра на топ дестинациите се оказва, че Стара Загора, област Стара Загора, със своите множество предимства. Ще се спре на това, но говоряки още за макроикономически тенденции. Този ръст на икономиката, който наблюдаваме, това ускорено развитие, от друга страна, рефлектира и в липсата на работна ръка, на качествена работна ръка и на кадри. Доста добри показатели за намаляване на безработицата и ръст на заетостта, което от една страна е много хубаво, растат и заплатите, но от друга страна трябва да предприемем действия, да подпомогнем бизнеса и в тази насока. Затова са необходими усилията ни заедно с науката, с Министерство на образованието, с Министерство на труда и социалната политика. Без да навлизам в сферата на заместник министър Русинова, съвсем няколко малки данни за това какво се случва в Стара Загора. По данни на Националния статистически институт за третото тримесечие, общия брой на заетите в област Стара Загора е 148 хиляди, спрямо също 3 месеца на предходната година, 27,4 хиляди ръст на заетите.
за сметка на по-малък спад на безработните. Това от една страна означава, че хората, които участват на пазара на труда, обезкуражените, стават все повече. Тоест, това е един от каналите, през които се въздейства и се включват неактивното население на пазара на труда. Подобни са тенденциите в цялата икономика. Следващия фактор, който ние трябва да работим заедно, това е една от инициативите на Министерството на икономиката за дуалното обучение. Имахме пилотен проект Домино, който е доста успешен. В него са включени над 800 ученици на територията на страната и 170 предприятия са ползвали по този проект това да работят заедно с професионалните гимназии. Тук разчитаме на Министерството на образованието и науката тази политика да се задълбочи и тя да се задълбочи с още по-сериозни темпове по отношение на и прилагането на оперативната програма, която е под тяхната шапка. Ние ще работим, т.е. всъщност подготвихме, имаме проект на такъв договор, който е свързан с дуалното обучение, дуалното образование. Ще работим и за създаването на регистър, където да се вижда нуждите на бизнеса. Това, което наблюдаваме като статистика на територията на област Стара Загора е, че имаме доста засилено търсене на работна ръка в сферата на преработващата промишленост и специално машиностроенето. Нашите анализи сочат, че Стара Загора е един от лидерите в сферата на преработващата промишленост и машиностроенето, пък тя се оказва областта и като един от лидерите, както вие споменахте, и по брутен вътрешен продукт, не само в номинална стойност, а и като глава от населението, т.е. един от регионите с най-голям потенциал. Защо региона също е с голям потенциал и защо го сочат нашите анализи? Една от следващите глобални тенденции в макроикономически план, това е дигитализацията и индустриалната революция, която очакваме, а тя може да се случи само в такива региони, където бизнесът е съсредоточен в секторите, които създават високи нива на добавена стойност. Това са, както казахме, секторите на преработваща промишленост, машиностроене, разбира се, сектора на услугите. И защо в един по-дълбок план ние не в област Стара Загора не започнем да мислим не само за промишленост и за сектор на услуги, но този сектор на услугите, който създава високите нива на добавена стойност, ICT сектора, аутсорсинга. И това е един от начините да задържим младите хора на територията на областта, която наистина има един много значим потенциал, не само от гледна точка на инфраструктура, а и от гледна точка на кадри и университети, които са на територията. Именно заради това ние ще държим тази работа да продължи съвместно между местните власти, централната власт, бизнеса и научните среди. Един от основните подходи, чрез които ние можем да насърчаваме конкурентоспособността, това разбира се и данните за икономически растеж, разбира се са инвестициите, давайки възможността бизнеса да се развива. И тук вече опираме до темата, която беше поставена, развитието и изграждането на индустриални зони. Господин кмета каза проекта, с който започва общината. Взетото решение започваме с 110 декара с партньорство с общината. Какво прави Министерство на икономиката? То вече управлява собствеността върху бившото летище Стара Загора. Там имаме като една втора стъпка след проекта, който започваме с общината, около 2200 декара, които половината вече са част от капитала на Държавната консолидационна компания. За втората половина съвсем скоро Министерският съвет взе решение, че и втората половина от над 1100, около 1100 декара ще бъдат апортирани в капитала на Държавна консолидационна компания. И нашата идея е там съвместно с местните власти, с местния бизнес, с народните представители от региона да изберем най-добрата концепция за развитие на тази зона. Т.е. започваме с проекта на общината, но с тенденция той да се развива и да се изгражда в една доста по-голяма посока, изстъпвайки на една много здрава основа. Какви са ни опциите за развитие на терена за бившото летище? Има различни опции, които ние очакваме да чуем най-добрите предложения от хората, които са тук. Една от опциите е да започнем както в зоната в Божурище, близо до София,
парче по парче да изграждаме инфраструктурата, но първо да имаме инфраструктурата, както казва министър Караниколов, и тогава да търсим инвеститора. Следващата опция е да търсим публично-частно партньорство или някакво партньорство отново с общината. Следващата опция е да намерим девелопърска компания, която с ясните ангажименти какво прави, какви ще бъдат нашите очаквания, тя да се занимава. Тоест имаме най-различни опции в тази посока. По отношение на проекта, който е заедно с община Стара Загора, един от механизмите вече беше споменат по подобие на успешния ни опит в община Бургас, държавата директно да се включи с съпортна вноска. Разбира се, имаме и още две опции. При наличие на инвеститор, включване на национална компания индустриални зони чрез ad-hoc включване и изграждане на инфраструктурата ad-hoc за конкретния инвеститор. Разбира се, и следващата мярка, която е част от закона за насърчаване на инвестициите, тъй като тук ще изграждаме индустриална зона и ще говорим за това, че тя ще обслужва не един, а много инвеститори. Тогава закона за насърчаване на инвестициите допуска държавата чрез бюджета на Министерството на икономиката да предостави средства за изграждане на довеждащата инфраструктура. Така че ние сме на разположение да работим заедно с общината по всички възможни механизми и най-хубавото е, че има воля в Общинския съвет, има воля при кмета много бързо да се решат съответните инфраструктурни и да се вземат съответните инфраструктурни решения по линия на пупове, на преодреждане на земя и така нататък. Така че Министерството на икономиката ще бъде на разположение за подкрепа на проекта и за неговото разширяване в следващия му етап, за който казах. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Борисов. Започнахте вие с пазара на труда, така че веднага давам думата на заместник министър Зорница Русинова, за да каже тя всъщност какви са наистина по-деталните цифри, свързани с пазара на труда в Стара Загора и как всъщност наистина може да се преодолее този дефицит на кадри за изграждане и при изграждането вече на тази индустриална зона. Заповядайте. Благодаря много, госпожо Бозукова, господин Тодоров, колеги. Уважаеми народни представители, много ми е приятно винаги да съм в Стара Загора, защото това е един от градовете, които в последните няколко години наистина показва добрата работа на всички бизнеса, местните власти, областния управител, държавата, която също подпомага. И икономическия растеж на един такъв град е видим за всички граждани. Данните на пазара на труда за Стара Загора и за областта и за общината са изключително благоприятни. В последните три години България има една изключително благоприятна тенденция на пазара на труда. В момента безработицата е под 6%, 5,8%, много под средно европейската, която е 7,4%. За областта Стара Загора безработицата е малко под 5%, а за града, по данни на Агенция по заетостта, е 2,9%. Това е почти отрицателна безработица. Тоест, проблемите на градовете Стара Загора, София, големите градове, а и на областните центрове, са все повече липсата на кадри и знанията и уменията на кадрите, доколко те са пригодни за започване на работа. Какво в последните няколко години стои в фокуса на ангажиментите на Министерството на труда и социалната политика? И считам, че ако всички работим заедно, държавата, бизнеса, общината, образователните институции и професионалните гимназии, и училищата, и университетите, тогава ще можем да се изправим пред предизвикателствата на България, защото липсата на кадри е част от последствията на изключително отрицателната демографска картина на страната. Какви са усилията, които полагаме? И те са многопластови и ако вървим всички ръка за ръка, тогава можем да имаме успех. На първо място това са инвестициите в професионална квалификация и ключови умения. За целта България използва и национални средства, но и оперативна програма развитие на човешките ресурси. През тази година една от, бих казала, най-успешните схеми извън всички традиционни схеми за квалификация на кадри беше възможността за пръв път да пуснем схема насочена към специфичните нужди на всеки един работодател на различни производства, различни технологии,
така наречената схема за специфично обучение, за която бяхме отделили 80 милиона. В момента се оценяват проектите и се надявам до края на годината да стартират. Какво е различното в подхода ни? Различното е, че даваме възможност за мотивиране на работодателите според специфичната технология, според специфичното производство. Например, това е изключително приложимо за високотехнологичните компании, за IT-компаниите, да обучат персонала си, защото много често системата на професионалната квалификация не може толкова динамично да отрази като изисквания за образование това, което примерно високите технологии очакват от знания и умения на един човек, както и да привлекат неактивни или безработни лица към тази индустрия. Примерите, които мога да дам е, например, една IT-компания, обучавайки част от персонала си, млади хора, които са влезли в компанията, с обучение до една или две години могат да започнат да работят и като програмисти. Същевременно с съвместна работа с бюра по труда или активизиране, хора, които са математически или дигитални образования, например един бивш учител по биология или химия, също би могъл да бъде обучен и да започне да работи като програмист. И за мен това е пътя да търсим скрития потенциал не само в добрата ни работа с образователните институции, но да търсим скрития потенциал и в хората, които са извън пазара на труда, неактивните, обезкуражените. Не всяко едно производство изисква квалификация, която предполага университетско образование. Глада за кадри, например, в територията на Стара Загора са по-скоро в сферата на машиностроенето, средно образование. Тоест, тук наистина трябва да вървим много сериозна ръка за ръка с колегите, които работят в сферата на професионалната квалификация. И не на последно място трябва да споменем, че инвестициите в ранно детско развитие, т.е. това, че ние заедно с Образователното министерство полагаме усилия нито едно дете в България да не остане извън училищната мрежа, са една от важните стъпки, така че след 10 години въпросът за квалифицираните кадри вече да не е на дневен ред. А все повече да се замисляме за теми като бъдещето на труда, една от темите на българското председателство, какви са следствията от дигитализацията на икономиката, от споделената икономика, теми, които също трябва да са в фокуса на нашето внимание, тъй като новите форми на заетост пораждат нови отношения между работодатели и служители и ангажимента на държавата да се погрижи и за законодателната инициатива в тази сфера. Една от най-успешните програми, около 13 000 младежи в момента са преминали през тази програма. Над 1000 са тези, които на територията на област Стара Загора са участвали. Това са схемите за младежка заетост, възможността младежи да стажуват в предприятия. Като оперативна програма развитие на човешките ресурси поема разходите на за заплати на база на минимални осигурителни прагове в рамките на 6 месеца, както и транспортните разходи през първия месец. И това е една от най-успешните програми. Считаме, че все повече трябва да намира приложение, тъй като дава възможност на един млад човек, който е завършил средно или висше образование, да придобие първоначален опит и то в реална среда, не само зад ученическата катедра. А от друга страна дава възможност на работодателите да имат така мотивацията за наемане на млади хора, тъй като изпитателният срок, дали те ще са пригодни да започнат да работят в това предприятие от 6 месеца, остава за сметка на държавата. Една от така важните теми, които също считам, че добре е да продължим да дебатираме, това е възможността държавата, както и работодателите и синдикатите, местните власти и областните управители,
да имат по-добра система за прогнозиране на нуждата от работна ръка. И тук наистина разчитаме на доброто партньорство с областните управители и областните комисии по заетост, които на местно ниво знаят най-добре какви са нуждите на бизнеса. И ако ние заедно с колегите от Агенция по заетостта получаваме на всеки 6 месеца или на една година кратки и точни прогнози за това специфично за даден регион, какви са нуждите от работна ръка, много по-лесно можем да насочим усилията си да се направят инвестиции в обучение, в ключови компетентности, да се направят специализирани трудови борси, така че да се привлече и съответно работна сила от по-широкия регион. Знаете, че държавата има възможност да се поемат и транспортни разходи, и разходи за преместване на работници. Това са инициативи, които считам, че ще дадат резултат след няколко години. Още една тема, която е важна за пазара на труда, това е възможността наистина да се либерализира режима и за внос на кадри от трети страни. Знаете, че в последните няколко години, особено в сферата на туристическия сектор, направихме доста облекчения. Създадахме през Закона за миграция възможност за краткосрочни сезонни визи до 90 дни. Работим все още по облекчаване на самата процедура и самото кандидатстване, както и усърдно комуникираме с страни като Молдова, Украина, Армения, така че да подпишем двустранни спогодби и да облекчим износа на кадри от тези страни към българската икономика. Разчитам повече на дискусията, на въпросите, които ще има към мен, и се надявам, че след тази среща ще възникнат също обещания, които можем да изпълним, и през следващи срещи да покажем какво сме свършили. Благодаря ви. Благодаря ви. За да приключим с първоначалните изказвания на изпълнителната власт, давам сега думата на областната управителка Гергана Микова. Как се вписва всъщност индустриалната зона общо в региона и какви са усилията, които правите наистина за един по-добър пазар на труда? Благодаря ви, както и за поканата, разбира се. Аз мисля, че нашия регион е едно доказателство за това как могат всички власти, всички институции да работят заедно. Съвсем наскоро беше поредната инициатива, която заедно с Община Стара Загора и с бизнеса проведохме, и това беше открити врати в няколко от старозагорските предприятия за ученици, за да се запознаят на място с условията, в които евентуално биха могли да работят, за да се ориентират професионално още в ранна детска възраст. Сега, малко преди срещата, разговаряхме с представители на работодателите и стана ясно, че този път не са успели да пристигнат родители, но това е нещо, което за в бъдеще ще направим така, че да се случи. Много неща има да се направят още по посока на това да бъдат развивани специалностите, от които има нужда местния бизнес, и не само местния бизнес, разбира се, и този на национално ниво. Но аз съм убедена, че когато се работи от всички заедно, когато проблемите се търсят и се намират в движение, и те не са разписани само на книга, могат да се намерят съответните решения. Естествено, че пътя е това държавата да се грижи за местния бизнес, защото ако го няма бизнеса, няма да отчитаме и този ръст на развитие, няма да се повишава и стандарта на хората в всички краища на държавата, така че пътя за развитие е този. Да се събираме на подобни форуми, да работим, да разговаряме и да се действа както е необходимо. Благодаря ви, успех на форума. Сигурна съм, че ще има такъв и резултати. Благодаря ви. Сега се обръщам, преди да дам думата, разбира се, на бизнеса, нека да чуе, нали, всички предишни предходни мнения, които са на изпълнителната, законодателната власт, и в този смисъл първият въпрос, който ми е към господин Емил Христов, е: смятате ли, че на фона не само на изграждането на тази, но и на останалите индустриални зони е необходима промяна в законодателството, имайки предвид, че няколко пъти кмета Живко Тодоров
говореше за несъвършенство в закона за публично-частното партньорство от една страна и от друга страна, все пак, трябва ли да се направи според вас още нещо, което е свързано с подобряване на пазара на труда и намаляване на дефицитите извън сегашните законодателни мерки, които вече са взети? Заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми съмишленици, казвам съмишленици, защото считам, че всички, които сме тук, сме съмишленици, изпълнителна, законодателна власт, местни власти, медии, синдикатите, разбира се, и представителите на бизнеса, на науката, на образованието. Всички имаме една цел. Благодарен съм на заместник-министър Русинова, че постави въпроса за бъдещето на труда. Ако позволите, бих тръгнал оттам, за да стигнем до въпроса за промяната на законодателните рамки. Това състояние, в което се намираме днес, не само в Стара Загора, в цяла България, е резултат на това, което сме правили или не сме направили ние през последните 20 или дори 30 години. Затова бих искал да поставя въпроса пред бизнеса преди всичко, защото за мен оттам трябва да тръгнат нещата. Как виждат бъдещето на бизнеса не само в Стара Загора, в България и в световен мащаб за следващите 20 или дори 25 години, т.е. какви професии ще има и какви изисквания трябва да представим, да поставим пред образователната система, за да подготвим хората, които след 20-25 години ще работят. Защото не е тайна, че Европа леко изостава и от Съединените щати, и от Китай в това отношение, ние пък съответно се изоставаме от Европа. Много бих искал преди да започнем разговора с Министерството на образованието, бизнеса да, използвайки, разбира се, своите ресурси и тези на науката, да ни отговоря на въпросът какво да очакваме като развитие и като изискване през следващите 25 години. Това би облекчило работата и на Министерство на труда, социалната политика, също на Министерство на икономиката, когато говорим за развитие на индустриалните зони. От друга страна, развитието на Стара Загора като един нов бързо растящ индустриален център е съпроводено с предизвикателства. Те са много, няма да гледам в детайли във всички страни. Просто бих искал да подскажа нещо. Околните ни области, или не само области, имам предвид и Казанлък и Нова Загора, разбира се, Сливен, Хасково, Димитровград, не бива да възприемат бързо растящата Стара Загора като някаква заплаха. Напротив, трябва да ги убедим, че ние заедно с тях трябва да направим нещо голямо, т.е. обединявайки възможностите на всички области в този югоизточен регион, ще постигне много повече, отколкото ако всеки самостоятелно работи. Така че една от нашите задачи, особено на народните представители, мисля, че ще бъде точно в това. Да разговаряме с колегите и с местните власти, разбира се, на съседните ни области, за да започнем да обединяваме нашите усилия. Мисля, че това ще помогне и на вас, когато строим планове за бъдещето. Що се отнася до законодателните рамки, безспорно има нужда от промяна, тъй като не е тайна, че през последните, да кажем, 10 или дори 15 години законодателството се движеше с леко притворени очи. Малко опопом беше всичко. Основно закона за публично-частното партньорство тръгва, спира. Ние можем да поемем ангажимент, мисля, че колеги можем да поемем този ангажимент, народните представители от Старозагорска област, не само да инициираме разговор, а да окажем съдействие там, където можем този закон, а и не само той, защото той ще окаже влияние и ще засегне много други закони, да минат колкото се може по-бързо. Отделно, ние бихме могли да служим и като една връзка между местната власт, между законодателната и изпълнителната власт, така че това, което започваме днес с вас като разговор, да продължи успешно. Успех на форума и успешно развитие на инициативата на община Стара Загора. Мисля, че тук трябва да благодаря и на кмета на общината за, не само за това, че е домакин, а и за това, че тази среща беше основно инициирана от него. Тук е и разликата, която можем да видим и да направим сравнение с начин на мислене. Това е друга тема. Благодаря ви. Още веднъж успешна работа.
Благодаря ви, господин Христов. Наистина смятам, че това, което казахте, ще се приема с много положителен знак от страна на бизнеса, но нека да започнем с изказванията на бизнеса. Преди всичко искам да дам думата на професор Николай Михайлов. Благодаря, госпожо Бозукова, господин Тодоров. Нещо не знам дали се чува добре. Не мога да се настроя микрофона. Прекрасно се чува. Така, ще са... Добре. Добър ден на всички. Изключително съм така щастлив, че имам възможност да споделя мислите си на тази тема. Тук пред вас, в моя роден град. Благодаря още веднъж. Господин Христов постави една тема, която е болна лично за мен. Както знаете, аз занимавам се с бизнес, но освен това, много последните 20 години много активно се занимаваме с преподавателска дейност в Университета по архитектура, строителство и геодезия. И бих желал, като познавайки двете страни на образованието и на бизнеса, нуждите на бизнеса от кадри, да споделя моите мисли. Особено последните 10 години се получи един голям, огромен недостиг на кадри в тази среда, в която аз работя, строителния бизнес. И в другите, разбира се, тук с колегите се споделяме от всички браншови, едно и също е положението. Тук в миналото, така не че в България се загуби това образование, което е необходимо за всеки един бизнес, всяка една икономика, така да го кажа, за най-чистото образование. Значи ние говорим за IT-технологии, говорим за изучаване на езици, говорим за всякакви други науки, обаче забравяхме за най-чистото образование. До голяма степен. Края-краящата економиката е една страна, както в частност и строителната част на тази економика и на всички останали, и на търговията, и на туризма. Всичко опира до занаятите. И така преди две години с госпожа Фандъкова имаме една среща в едно училище във връзка с развитието на разговори по тази тема. И тогава директорката на едно специализирано училище, така поставяйки въпроса кога, все пак това специализирано училище произвежда в случая строителни техници. Колко процента от тях въобще отиват в този сектор на стопанството. И тя каза, аз имам много добра статистика, 80-90% излизат по чужбина, искат да ходят друга и да работят, въобще нито идват в университета да учат, нито пък искат да занимават с този вид дейност. Тогава какъв е смисъл да произвеждаме такива, държавата да дава средства за това обучение, след като тези ученици, те не отиват в този сектор. И тя, знаете ли, кой ми каза, ми направи много силно впечатление. Каза, професор Михайлов, проблема е в майките, не е проблема в нас, учителите. И аз бях много изнадан в тази среща, която бяхме, защото казва, майките идват при нас и искат да учат децата по определени програми, искат да знаят английски и компютърна грамотност и после да ходят, защото те си мислят, че който знае английски и компютърна грамотност, може да се намери работа навсякъде. Ето тази тенденция продължава и продължава в момента. И ние това най-силно го усещаме както в нас при бизнеса, така и в образованието. Сега това е единият проблем. И другият проблем, който така постави господин Христов, който искам да наблегна, това е и после ще ги обединя, нашето висше образование, което така или иначе дава вече управленските кадри, с които ние да развиваме и високи технологии. Защото високи технологии във всички сфери се развиват през занаята и след това с IT умението. Защото ако не си инженер, има само IT знания, нали, и той инженер в конкретното икономическо направление, което е необходимо за нашата икономика. Защото в тази връзка това, което знам от висшето образование, което работя в него, реално работя в него. Проблема е, че нашето висше образование не е реформирано, особено държавното ни висше образование. В смисъл, какво значи реформирано? Това е създадено това висше образование в условията на преди 30-40 години, дори 50, в други икономически условия, с други икономически
цели, а с други необходимост от друго знание. И това всички сме наясно. От тогава до сега по никакъв начин това не е променено. Какво се получава сега? Икономиката на нашата страна достатъчно стабилна и всички това го виждаме. Тя е с ясни насоки и ясни направления. Ясно е какви са силните страни на нашата икономика и всички ние тук сме обединени и знаем, както и колегите от Министерството на икономиката, Министерството на труда, какви са приоритетите на нашата икономика. Те ще бъдат такива в следващите 25 години. Да, обаче сега мисля, че трябва да решим задачката малко отзад напред. Тоест, когато знаем каква ще бъде икономиката в следващите 25 години, нека да се направим труда заедно държавните институции, заедно с нас бизнеса, ние имаме тази възможност и това желание да работим, да направим какви кадри са необходими точно в следващите 20 години на нашата икономика. Какви инженери, какви лекари, какви икономисти, какви направления, защото от икономист до икономист, тук колеги, че ме подкрепят, има разлика от земята до небето, както от инженер до инженер. Но кои са необходими за нашата икономика, за българската, не за американската, не за английската, за нашата, българската, защото ние много добре знаем какво ни е необходимо на нас, в нашите сектори, тук поне, тук сме тримата представители, и ясно сме какви кадри ни трябват. Когато направим това, след това университети са държавни, господа, и държавата в момента, според мен, бяга от управлението на висшето образование. Тя го оставя на професорите. Извинявайте, ма, аз съм професор в университета и трябва моята катедра вече е излишна. Няма нужда от нея, защото е остаряла. И аз трябва да се самоликвидирам ли? И няма да го направя. Обаче, ако държавният орган, който е собственост на университета, каже, тази катедра вече не е необходима на следващите 25 години, и тя ще бъде... А пък аз ще помисля дали мога да отида в друга катедра или не мога, или се пенсионирам. И мисля, че дошло времето вече тази реформа да бъде изградена. Когато тези две неща се случат, мисля, че ние в следващите години ще получим именно тези кадри. Тоест, работата с майките. Работата с майките става през една образователна система на майките, за майките. Не за децата, не за учениците. Тоест, ние заедно с бизнеса и държавата, сега след нова година, ние между другото нашия университет, ние си имаме в 4 факултетен съвет, в който ще вземем такова решение на факултетния съвет след нова година, ще вземем една програма национална. Надявам се, че госпожа Бозукова ще подкрепи в нехния вестник, ще има ще издадат нещата също, в която ние да обясним защо, примерно, има нужда от строителни инженери в нашата икономика. Колко са необходими те и какво те трябва да знаят, да бъдат полезни на нашите фирми, на нашите проектанти, на българските, не на другите. А ние мислим, че сме едни от най-добрите в Европа. Така че нашето качество като проектанти и като строители не се отрича, но кадър нямаме. Тук мога да споделя на колежката от Министерството на труда. Ние в момента в метрото сме внесли работници от Албания. Тя не знае, предполагам. Обаче от Албания, защото няма българи. Освен това се оказа, че работят два пъти по-добре от българските. Това не е единичен случай това. Но това в частен аспект. Искам да се върна. Тоест, държавата в лицето на законодателния орган, включително, защото най-вероятно трябва да се пипне закона за висшето образование, как се управлява той. Оттам инициатива на Министерството на икономиката и на Министерството на труда, заедно с бизнеса да създадем в следващите 25 години, кои са тези професии, да ги изредим и колко кадър не трябват. Това е много лесна сметка. И след това, да кажем, трябват не толкова училища специализирани по готварство, по строителство, по шивачи. И тогава държавата да дава средства на тези училища, на тези институти. А пък за всички останали, те са си частни да си плащат свободно. Тоест, пари в нашата система има образователна, тя просто трябва да се насочи към посока икономиката на следващите 25 години. Благодаря ви и успешен форум.
Благодаря, професор Михайлов. Сега, разбира се, ще дам думата на председателите или шефовете на двете работодателски организации тук в Стара Загора. Първо, разбира се, ще дам думата на господин Шосалов, който като председател на КРИП Стара Загора, това е една наистина съвсем младо изградена организация. Желая успех наистина на организацията и се надявам това да бъде една от поредните дискусии, които ще направим заедно и които ще бъдат успешни. Заповядайте, господин Шосалов. Благодаря ви. Първо искам да благодаря за този форум, защото е много полезен и също бих желал да препоръчам този форум да продължи развитието си, защото, както виждате още в първото изказване на професор Михайлов, ние хората на бизнеса, почваме да даваме препоръки как могат да се променят нещата. Ние виждаме, че много хора казват какви са проблемите в България, без да дефинират начина по който тези проблеми могат да се решат. А ние ще се опитаме да дадем такива дефиниции. Като моята молба е този форум да бъде повторен след няколко месеца и на следващото събиране ние да можем да кажем какво сме променили, как сме променили и какво още ни предстои. В първите думи, които чухме за икономическите показатели, всичко се говореше без да се каже благодарение на кого се е случило това. А тези добри промени в икономическите показатели се дължат преди всичко благодарение на усиления непрекъснат труд на българския работодател, на българския бизнес. Този ръст 4% на брутния вътрешен продукт, да, казват някои политически формации, благодарение на потреблението. Но откъде идва това потребление? Нали? Не се цитира, че тази година има ръст на заплатите с 12%. Тези заплати ги даваме ние. Не следствие на някакви законодателни мерки, а вследствие на това, че ние виждаме как нашите работници и служители заслужават да бъдат по-добре заплатени, благодарение на това, че виждаме усиления труд на българският работник. Апелираме преди всичко първо към политиците. В един момент, в който виждаме, че икономиката на страната се развива добре, в един момент, в който виждаме, че икономиката, световната и европейската вървят нагоре, политиците да забравят боричканията в парламента, да се обединят към това, че България трябва, България и българския бизнес трябва да бъдат подкрепени с едно стабилно управление. Едно управление, което да гарантира минимум в следващите 5 години една стабилност, икономическа стабилност. Едно управление, в което да не се коментира всеки ден. Ще се вдига данъци, ще се вдига това, ще се вдига онова. Защото в крайна сметка хората на бизнеса участват в различни европейски програми, по различни икономически програми, където ние инвестираме милиони. И когато ние знаем със сигурност, че в следващите години данъчната система няма да претърпява определени катаклизми и промени, ние ще инвестираме все повече и повече, ще създаваме все повече работни места. Много често се спекулира защо в момента хората отиват да работят в чужбина, като се обвинява до голяма степен българския бизнес, че не дава достатъчно добри заплати. Аз имам 20 години фирма и в Германия, и в Австрия, и непрекъснато коментирам с колеги, които в момента и българи, които работят в чужбина. Една от основните причини за да напускат страната, това е недоброто образование в Република България. Много голяма част от хората искат децата им да получат много добро, много по-добро образование и много по-добра реализация. Това означава това, което и професор Михайлов каза. Пълна реформа в образователната система. Това, което ние, работодателите, бихме желали, когато има увеличение, да, действително, учителите, преподавателите в различните сектори имат нужда от увеличение на заплатите, но нека да стане по начина, по който ние увеличаваме заплатите. А нашият начин е, когато видим добрите резултати, когато видим постижения на някои от нашите работници и служители,
без да чакаме разпоредби, ние увеличаваме заплатите. Нека по този начин и в образователната система, и в другите нереформирани сектори, като здравеопазване, както сигурност, нека да има мотивиращи фактори, които да определят начина, по който да бъдат увеличавани заплащанията в всички тези сектори. Преди малко споменах това, нали, за какво българите напускат. Споменах първо образователната система. Второто нещо, заради което напускат българите, това е сигурността. Нека да се замислят тук и българските институции да направят така, че сигурността в България и правосъдието в България да започне с всеки изминал ден да става все по-добро, за да могат действително голяма част от добрите, образовани, постигнали немалко успехи в чужбина българи в следващите години да се завръщат. А ние, хората на бизнеса, ще направим всичко възможно без законодателни мерки в следващите няколко години да започнем постепенно, както и досега, увеличаване на работните заплати. Както виждате в момента, инфлацията в последните години, даже имаше преди няколко години дефлация, а последните две години, три години инфлацията е в границите на здравословното, около 2 до 3%, даже няма и толкова инфлация. А ръста на работните заплати е над 10%. Това е с 9% увеличаване на възможностите, потребителските възможности на българският гражданин. Ние ще продължаваме да работим по този начин. Това го гарантирам. Виждате, нашите успехи се виждат не само в страната, но се виждат и в чужбина. Доскоро една от компаниите, големите европейски компании в Белгия, която казваше, че в България в момента няма добри условия за инвестиция, в момента тя закупува от американската компания, притежател на Девин, минералната вода, закупува акциите, закупува предприятието. Това означава, че действително на територията на нашата страна има сериозни промени. И то в положителен аспект. Както още веднъж казвам, ние обаче бихме желали, както във всички други западноевропейски държави, правителството, законодателната власт да се бърка по-малко в бизнеса, а нейната функция е преразпределителна функция, да преразпределя по най-добрият начин благата. Какво в момента ние бихме желали да коментираме още, специално в Крим? Господин Шосов, може ли само малко по-накратко да ги обобщите? Аз после ще ви дам думата отново накрая да направите обобщение на дискусията. Моля ви малко по-кратко. По отношение на това какво в КРИБ коментираме. Първото нещо по отношение на клас квалификация. В момента много млади кадри излизат, които са много по-добре подготвени и с много по-голям хъс влизат в работата, отколкото кадри, които са създадени преди десетки години и които в момента търсят реализация в съвсем други сектори на икономиката в страната. Значи, това е един проблем, който с синдикатите много трудно в момента се кореспондира. Вторият проблем, и професор Михайлов го каза, липсата на достатъчно работна ръка. Като казвам достатъчно, коментирам за квалифицирана работна ръка, а не работна ръка само, защото тези по-малко от 6% безработица в момента, както и статистиката казва, това са около 300 000 човека в България, които не търсят работа. А на нас не са необходими хора, действително, които желаят да работят, които желаят да вървят напред, които ние ще подкрепим в нашите производствени предприятия. Това, което в момента коментираме, в нашите производствени предприятия, новите, млади, учениците могат да намерят место, в което те да се обучават. Дуалното обучение, за което коментираме, да ползваме добрия пример в Швейцария, Германия, където учениците се учат в производствените предприятия, след което веднага имат възможност да бъдат, да се реализират в тези производствени предприятия. Да, по отношение на индустриалната зона, която в момента се коментира, действително бих желал да кажа, това е едно невероятно добро начинание
и би трябвало ние да се насочим основно в сфери, които са високотехнологични, които действително дадат утре възможност да дойдат тук добри специалисти с много по-високо заплащане и по този начин да увеличим и потреблението. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Шасов. Разбира се, не мога да не направя един коментар. Очаквах, че до голяма степен от народните представители ще има някакъв политически елемент на дискусията. Не си представях, че вие точно ще го поставите, но тъй като нашите дискусии, това е дефинитивно, на нашите дискусии политически въпроси не се обсъждат, тъй като смятам, че каузата, за която сме се събрали, именно каузата индустриална зона Стара Загора, е нещо, което е надпартийно и което, както виждам, обединява не само народните представители, но всички власти. И професор Михайлов, и вие задавате доста въпроси, които са свързани с професионалното образование и с дуалното. Малко по-късно ще дам думата и на Мария Тодорова с конкретни отговори. А сега ще помоля Димитър Гайдаров за изказване, като се надявам, че всъщност няма да си съперничи с господин Шосов, поне по отношение на дължина. Заповядай. Да, благодаря ви. Подкрепям изцяло всичко, което колегите казаха до момента, разбира се. Може би ще добавя накратко само някои конкретни примери какво старозагорския бизнес в клуб на работодателя Стара Загора сме предприели като стъпки съвместно с местната и държавната власт, което се оказа изключително полезно. Разбира се, в контекста на индустриалната зона, благодарим още веднъж на бързата инициатива, на подадената ръка от държавата и от общината, на инициативата на бизнеса за създаване на тази зона, и само след няколко месеца след срещане с министра на икономиката господин Емил Караниколов през август месец, виждаме, че тя вече е пред създаване, което е само признак за това, че това е правилният път. Бизнесът, назовавайки необходимостите си, назовавайки пътя, по който трябва да върви, да получи съдействието от местната и от държавната власт за реализация на тези неща. Но една индустриална зона, разбира се, не може да съществува. Това показват и предварителните разговори, които направихме с потенциални инвеститори в Източна Европа, без перспективата за създаване на кадри, които ще работят в тези бъдещи предприятия, в които ще се вложат милиони, но инвеститорите искат да имат гарантирана перспективата, че всяка година от професионалните училища или от региона ще се осигуряват тези квалифицирани кадри, които са им необходими в заводите, за да ежегодно. В тази връзка ние направихме много хубава инициатива. Госпожа Микова спомена преди това, само преди две седмици съвместно клуб на работодатели Стара Загора, заедно с областна управа, с търговско-промишлена палата и с регионално управление образование, след срещата с министъра на образованието, впрочем, само преди месец, се роди тази инициатива за ден на отворените на врати. Какво означаваше това? Няколко старозагорски предприятия, т.е. всички, които желаеха, отвориха вратите на предприятията си за децата, които сега се ориентират, т.е. децата, които им предстои насочване в дадена специалност и реализация в живота им от средното образование, за да видят те условията, под които работят предприятията в Стара Загора. Ефектът беше уникален. Над 100 деца посетиха всяко едно предприятие, останаха изключително впечатлени от условията, които предлагат модерните български предприятия. Подчертавам модерните, защото вече трябва отдавна на всички, най-вече на родителите, да е ясно, че модерните предприятия, работещи под европейските директиви и с европейските изисквания за сертификация, вече не са старите заводи, в които е непривлекателна работната среда. Точно обратното. Призоваваме в този контекст и ще продължим с тези инициативи. За съжаление, този път не толкова родители присъстваха, които определят реализацията на своите деца за бъдеще, но апела ни е към тях и с това ще продължим нашите инициативи. Да се обърнат към работодателите, да задават въпроси, да присъстват на нашите инициативи, в които ние им показваме как може техните деца да останат
при корените си, да останат при семействата си и да водят един достоен живот с достойно и дори мога да кажа високо заплащане над средното за България. Знаем, че в Стара Загора заплащането е веднага след София като равнище. А не да изпращат своите близки в чужбина, емиграция, в която аз мога отличен опит да кажа, винаги си оставаш чужд. Докато тук камъкът се тежи на мястото. Благодаря ви. Разположение съм за всякакви въпроси. Благодаря ви, господин Гайдаров. Да кажем добър ден на господин Стамен Янев, председател на Българската агенция за инвестиции. След малко той ще каже и какви са неговите размисли и съвети по отношение на възможностите за увеличаване на инвестициите тук в Стара Загора. През това време, докато ми подскажете от другите представители на бизнеса, кой иска думата, ще дам за изказване възможност на народния представител Мануил Манев. Заповядайте. Аз ви благодаря. Явно днеска ще имаме размяна на роли, защото аз ще говоря за конкретни проблеми, които бизнесът споделя не от вчера и не от днес. И когато говорим за индустриални зони и бизнес зони в регионите, ние няма как да не ги подкрепяме. Тоест, народните представители от един регион няма как да не застанат за такава идея. Но двата основни проблема с кадрите и с професионалното образование пак на тези кадри, бизнесът го крещи вече не ден и не два. И тук само ще направя една вметка, че не политическо говорене, а политически проблеми имаме в тая посока. В тая посока, когато бизнесът от една страна казва, че в България ще се роди първия феномен на фалирали предприятия, които имат поръчки за да работят, но нямат работници, с които да ги изпълнят и трябва да ги отказват. И когато бизнесът на всяка среща казва, че му трябват хора, на политическо ниво много често се налага да спорим и да се караме за това. Всъщност ние трябва да вземем мерки за осигуряване на работници, на хора, които да излязат на пазара на труда, или трябва да се борим с латентната безработица. Кое е по-важното? Това е един много сериозен политически дебат, който трябва да се състои, за да можем ние адекватно да отговорим законово на всички тия неща. И да подкрепим, между другото, не само бизнеса, а и така, министрите, Министерски съвет, изобщо политиката на държавата, на държавническото отношение. Защото без адекватно законодателство в тази посока сме до никъде. Ето както всички така знаете, ако не да ви кажа, ние миналата седмица буквално приехме синята карта. Синята карта е една, според мен, добра, но междинна стъпка. Тоест, тя е някакво решение на проблема. Чух господин Михайлов, който казва, взехме работници от Албания и така нататък. В тая връзка има и други такива инициативи, които стоят. Това е примерно едно решение за тип зелена карта, което всеки гражданин, който е минал през процедурите на Агенцията за българите в чужбина, получил е удостоверение за български гражданин, да не чака цялата процедура за българско гражданство, да може веднага да реализира права. Тази инициатива стои. И тя стои, защото чака своето точно политическо решение. Да се обединиме всички и да решим, ние ще помагаме ли на бизнеса краткосрочно, защото това са мерките в краткосрочен план. Да, държавата в лице, ето оне ден приключихме с бюджета, 453 милиона даваме за образование в новия бюджет. 453 милиона инвестиция точно в този проблем, да направим образованието такова, че да излизат от него адекватни младежи. Само че това е дългосрочното решение. В краткосрочен план, веднага след като се реши политическия казус, ще отваряме ли българския пазар на труда? Между другото, не за чужденци, ако трябва да бъдем точни, а за български граждани зад граница. Българи зад граница. Това са българи. Ние наоколо няма да намерим чужденци да вкараме в България да работят. Пак ще работят българи. Просто те нямат български паспорти поради една или друга причина. И това е едно от кратките решения и ние трябва да го направим. Но до тук с политическите говорения имам още един много такъв
за мен болен казус и то е следния. Държавата прави всичко възможно, ние законодателно правим всичко възможно, професионалното образование в България да придобие своята тежест и да бъде адекватно отговорно към бизнеса. Да решава проблемите на бизнеса в тая средната така, специализация на работната ръка. Обаче, ние допускаме един много сериозен такъв пропуск в момента и това го правим и ние политиците, и хората, които се занимават с професионално образование. Вижте, първите неща, които се случиха в доброто професионално образование, адекватното, насоченото към пазара на труда директно, това бяха частните предприемачи в професионалното образование. Частните професионални училища. Ние сега за тях сме забравили. Аз много се радвам, че има човек тук, който ще можем да си говорим на тая тема, защото това е, освен всичко друго, освен че един частен предприемач в професионалното образование е много гъвкав, много бърз, много бързо може да решава проблема за този или за онзи сектор, където работи, то е и връзката между образователна институция и предприемачество. Как да направиш една предприемаческа, една образователна институция печеливша, добра? И тя да е, тя може да го направи само ако успява да продава своите кадри, казано грубо, и те да са наистина адекватни на пазара. И тук трябва да обърнем много сериозно внимание, защото и в законодателен план там имаме едни пропуски, които трябва да решим. Благодаря ви. Благодаря, господин Манев. По въпроса с госпожа Тодорова, с поредицата от въпроси, прибави и вашия, но преди това да изчистиме политически въпрос. Значи, вие казвате, от една страна краткосрочно трябва да си говорим за пазара на труда, от друга страна дългосрочно трябва да видим как да борим безработицата. Приемаме, че това е общо ваше мнение по отношение на ГЕРБ. Бих искала да дам думата и на господин Халифов, който да каже какво пък мисли и другата политическа сила.